Здравейте, аз съм Неутрон Хикс и днес ще разгледаме новият реворк на Шен. Така, това е старият вид на Шен. Сега ще разгледаме абилитетата. Пасивът Ki Barrier, който представлява един меч и има една връзка с него. И ще дава бариера. Така, Q-то, Twilight Suit. То като даде този щит, не знам точно как да го обясня, когато мечът мини през герой, ти дава допълнителен демидж и атак спид, може би. И така го разгадавам аз. W-то дава ти един рейндж, в който когато някой герой те удря, нищо не ти прави. Ето пак. Такъв атак спид на Z само. Така. И от тук нататък не е много променен героят. Shadow Dash. Почти няма разлика. Ето така минава. И улта. Пак същия, само че с бариера. И мечът също идва при теб. Не знам, няма кой знае какво ново по Шен. Ето тук може да видите сплаш арт на героя. Ето защо и ето кой е убил Z. Той минава пред него и оставя остатък от розички, който обяснява предишните картинки. Какво друго да покажа? Ето така ще изглежда реворкът на Шен в играта. Ето това. И главата на Z до него. Така, другата картинка. Ето така. И взето това е много интересно, ще бъде новият. Ето тази картинка е много по-интересна, отколкото ето тази. Друго интересно, което да кажем, ето как ще изглеждат скиновете на новият реворк на Шен. Това е класик скина, разбират се, и това са другите негови останали. Общо на брой 6 скина. Това е, което имаме да кажем про реворкът на Шен. Той ще стои горе-долу, когато излезне и героят Джин. Отново повтарям, той предполагаемо е, че имат някаква връзка между Z, Sona, Гарен и Ви, но още нищо не можем да кажем. Така, това беше от нас. И аз бях Неутрон Хикс и се надявам да харесате, да коментирате видеото и да се абонирате за нас. До другото клипче. Чао!